И здравейте, приятели, които ме гледате. Аз съм Килидон 007 и тук при мен е Ant Pro и днес ще играем в PvP. Ще дам сървъра в описанието. Абонирайте се, харесайте клипа. Про. Яла да й покажем хома. Вижте ми само това. Яла хома да й покажем. Да, че имаше преди малко евент. Хора, преди малко евент имаш. Хора, вижте тука. Тука. Злятна. Тука, хора, вижте. Не сме хакови. Тука храна. Тука, както казах преди малко, имаше евент. И събирахме айтами. Ето, вижте. Това на един друг приятел. Той сега излезе извън линия. Ето тук моето. Това има яки неща. Тук почне кити. Това я да видя. Але. Нате. Хора, вижте тук. Лана спауна. Ай, пише Lark Jump. Има бе. Ама си вземи полшънка за спид. Але, мече си спуснах. Взима го. Аз ще ида в хома да си взема една полшънка. Добре. И така, хора, който иска с нас да си имаме, да се напише скайпа в коментарите. Да. И който иска да игра с нас, да си даде скайпа и да играем. Аре, аз съм... То човек гледа тук колко човека има. Човек нещо на мен почва да ми лага. Ай, мръдни са, че не мога видеото. Тебе как ми лагна мазно. Човек се проме тук. Човек, виж къде съм. Аз съм вече на второто. Да, чрез стъпа. Паднах. Майка му дева. Пробай. Да, тук съм. Давай. Ant Pro, нали така ти беше? Тук ли си? Аз съм вече почти на финала. И така,
И така, хора. И така, хора, като мините, то джъмп ви дава награда. Чакай, тъпа се телепортна. Айде де! Тук съм, бе. И така, хора, който мине джъмпа му дават награда. Не, аз се опитам мина джъмпа. Ела на спауна. Чо да са смисъл да убиваме това. Айде. Ай. Ела в Wark End. Ела в End, бързо. Да, End. Няма никой, тъмън да си играме едно PvP. Ай, ела. Арите, яла. Долу ли си, бе? Ай. Ари, качи се гори, бе. Бе. Ай, аз съм готов. Старт. Знам. Ари, по-бързо, бе. Оу. Ари, бе, човек. Ари. Добре, ай, давай. Яши, давай. Ари, бе, човек. Ай. Яш. Значи с лъкови. Чакай, че. Сега ще видиш се. Охо, убихта. Ела на Wark Trade. Wark на Trade да ти върна айтъмите. Това не ми трябва, това твое. Не знам и... Ела на спално клипа да го завършим. Не знам. Ела на спална. Ари по-бързо. И това беше и това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте, оценявайте и се абонирайте за мен. И аз бях Хили Дона 07 и това беше от мен. И довиждане.